Здравейте хора, аз съм пак Иван и да, поправих скина и един път пуснах Стронакс. Искам да стана приятели днес в Roblox. Имаме още един човек с мене. Не трябва да чакаме няколко минути, а тук играта почват да умират. Аз не знам къде е той, ние сега чакаме. Няма да разбираме къде е, а не знам. Аз збирам за това място, а това е много хубаво и красиво място. Аз мога да катерам се и изкосам до долнята, а това ще бъде много трудно. Дойте хора пак почти умират. А този човек точно да има единия ми акаунт. О, как този човек оцелява. Този човек къде хвърля? А, там. Само едно място, вау. О. Давай, скок. Той ни е отива малко нагоре, друже. Малко нагоре е бол. Този човек прави не може да учили този човек, аз сега гледам. О! Аз знам кой е той. Огян! Той не е тук е. И къде е той? О, ето го! Един път е, един... Не, латка. О! Не. Мале, много съм висок. Къде е Огнян? Ма още един човек е по-висок мене. Висок ли е мене? Аз съм по-висок. Хора, истинският живот не съм много висок. Хора се учват надолу, аз ходям нагоре, бъл. Не се става. Окей, моля господине. Господине, можете да спрете, моля те. Окей, хубаво се не падна. Окей, моля те, бе падай, Се знам как чупва го и уби. 3 хора уби. Вау, този човек остил, как оцеля. Аз виждам. Скочи. Видяхте. Гледам как... той удра само надолу. Да паднем. Окей, това не искам. Молям се да не... Вау! Давай, Огняне. Хайде да гледаме хората. Мой приятел тук ли е? Огняне, този е един нупа. Виж го този човек. И хвърля този голям нуба. Много е добър да хвърля. Смага страни. Магна един. Още един. До друга страна. Малко натам. Ако нагоре, ба. Ако нагоре, да. И... Камиона! Този камион е скъм слизки. Най-сетне. Добре, Огняне, аз бирам си най-високата сграда. По-трудно ще бъде. Окей, айде оцеляваме. Ньо.
Oh no. Не само аз съм надолу, ти си горе. Безпаднало. Къде са? Похода отиваме нагоре. Те мисля, че са много добре долу на отзолки. Нагоре е по-хубаво място. Който нагоре е по-хубав късмета. Не, може да спрес. Не, ти къде си? Ти си надолу. Аз нагоре. Махли. Сествам го как е до мене. Удра. Той къде, ако ме удра? Не ми пука къде удра. Мале. Не, падаме. Оцелявам. Радата е, това не е чешло. Wow. Тъпчина Бро. Аз как паднах през дупката. Аз имам малката къстиска. Аз бърам за друга раунда. Окей, си работата, няма да правим това, не искам. Не, аз имам 5% шанса да хвърлям аз. 3%, вау. Хора, няма 3%, аз имам 5, малко и по-висок начин имам. Да имам код, строки, Боси, трима. Хора. Бас! Мога да стоиме долу повече. Нагоре е по-опасно, не. Долу е много опасно, виж. Той човек направи чак рампа, бе. Мале, той човек направи за тях стит. Опа, стиде отиди си. Мале. Те оцеляха. Къстата, моля те, къстата. Тук, бе. Да. Тук, бе. Не. Да. Yes. Петима. Yes. Не сме дома. Не сме. Аз не. Той удара горе. Малко. Не им страх да стоим едно място. Аз отключвам. Ти къде си? You are kill 100%. Той стрелва ли най-сетне? Имам 7% шанс. Jetzt mal fett. Пак вътре. Мали, ти как оцеля така? Той идва насам, не. Той идва насам, не, да знаеш. Майко, като си къщата удра. Не, той удар само. Не удари го. Тук прочетата падат. Ако видиш вътре къща. Сега да видам. Тук долу е койно. Тук мале, тръвам се. Това не ме бъл къщата, брат. На колкия човек къщата? Не! Друзі, давай не ползваме си къстата. Ето човек ползваме му къстата. Давай, друзі, мале огня, той иска да удръни.
За YouTube. Ника, где сме, Уяне? Трябва да избираме само, че няма. О, на сьор. Мама. На сьора. Ох, почти умрях. Ти на коя клас? Къде си ти? Ти ключуваш. Огне, това ти ли си? Не, аз съм чак долу. Аз съм чак долу. О, Шриора! Ти тук ли си, бе? Не си този носиор. Си другия. Уя, ти къде си? Иди, бе! Ти отиосна. Бо, най-добрият начин да падаш. Хора, бе, правите го в късата, ви моля, бе. Иска право играем си. Да, този човек нищо не направи. Имам 11%. Ти колко процента? 9%, аз 11 имам повече тебе. Аз пак имам 90. Искам кривата. По-опасна е. Кривата. Кой е това? No. You need to joke me. Лего. Довиждане. Това Лего къща е. Довиждане. Ох. Аз съм в мазък. О, не. Брат. Не, ти къде си? О, не. Мога да играем в Fortnite. Има компютри тук, мога да играем в Fortnite. Не, бързичко да играем в Fortnite. Да играем бързичко в Fortnite. Не, ела мазето. Да играем в Fortnite. За бързичко. Кажи довиждане бързо. Какво сте? Аз се стрелях. Добре, хора, това е до края. Довиждане. Това е моят макс на те. Кажи довиждане. Довиждане, чао. Искам ви да бъдете най-яките хора в целия свят. Peace out.